DVN. Телевизия за мен. Членовете на Съюза на инвалидите в Русе са запознати с добрите практики в Европейския съюз и от години се борят за въвеждането поне на някой от тях. Радостното е, че по закон скосените тротуари вече се правят и без да се налага натиск от страна на неправителствени организации. Рампите са задължителен елемент от всяка новостояща се сграда. Най-належащият проблем на инвалидите в Русе към момента е достъпността на градския транспорт. Въпреки че някои от автобусите имат рампи за трудноподвижни граждани, те не са достатъчно надежни за ползване. Затова Симеон Качамаков, координатор за Русе на Съюза на инвалидите в България, апелира. За изграждане на транспортна услуга за хора с увреждания на базата на услуга от врата до врата. Това е по един английски know-how фонд. Преди десетина години от Съюза успяват да се здобият с микробус с рампа. Така и не потръгва обаче съвместната работа с общината, за да стартира услугата транспорт от врата до врата и в Русе. Около 1200 души от нашата област са членове на Съюза на инвалидите и те заслужават равнопоставеност. Видео новините в Русе Нюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.